Сте тук на конгреса, в София се прие оставката на кабинета, ваше отсъствие. Как ще коментирате, че това се случи без част от неколицовите партньори по ваше лице да се назават? Такова единомислие в парламента, такова единодушно гласуване да си замине този кабинет, това само прочетах. Иначе как да го коментирам? До снощи бяха си изтеглили предложението, това по вашата телевизия го чух. Сутринта внасят предложение, което не виждам защо по този арогантен начин се отнесоха с всички в парламента. Денков дойде, хвърли си оставката и си заминаха с кабинета да не част от дебатите. И аз питам моите некоалиционни партньори. Така ли се отстоява правителство? Така ли се отговаря на критиката? С кое лице ние сутринта застанахме да казваме, че трябва да продължи това правителство? Затова ли го направиха, докато знаят, че ни няма? Кой закон, коя конституция, освен нашата джентълменска дума за шести, евентуално? Но това нито е закон, нито и може на седми, на осми, като си дойдеме. Защо бързаха да го направят? Защо е това надменно отношение? За мен е само с едно обяснение. А и като чух и Асен Василев днеска, който си сменил и зам шефа на митницата и казал, че ще има козметични промени само в новия кабинет, ще ви кажа, ако няма радикални реформи в кабинета, в регулаторите и в съдебната система, ние няма да участваме. Но започваме с това, което управлява държавата, за да има нещо, което да го регулира и следи. Това е процеса. Без кардинални промени, включително и на Асен Василев, щом си мисли, че така ще мине и всеки ден ще се оправдава как някой друг ги сменя, той не знае, аз повече няма да го подкрепям. С това си поведение те днес ни пратиха в ръцете на президента Радев. От него вече зависи всичко. Кое беше нужно да съсипат правителството днес и да цъкат часовник в ръцете на президента Радев? Нищо лошо не казвам, но вече от Радев зависи президента Радев. Кога ще са изборите, кога ще са консултациите, колко време ще ни държи или няма да ни държи. Защото той, ако не беше джентълмен, можеше утре да ни назначи консултации. Има право. Така че тези хора, как да ви кажа, в момента играят само една игра. Да излезе ГЕРБ, че е виновен за това, че отиваме на избори. Те много добре видяха социологията, че ако са разделени двата избора, те на европейските избори, само европейски избори, ще катастрофират. И затова сега тях тикат две в едно. Само, че трябва да излеземе ние виновни. Аз понеже не искам да излизам виновен, затова съм изпратил с техните дами, дамски екип. Ако намерят кардинално решение на кабинета, ще отида да се подпиша. Но иначе те, като почнат да събират лидерите им на тумби, един, втори, трети, четвърти, пети, шести, накрай дойдат и дамите им. Аз нямам работа в такъв панир. Не искам да участвам в него. Излъчили сме експерти, хора, които да отидат. Но те днеска предопределиха как ще се развият нещата, така че не виждам позитивно решение на този цикъл вече за ротация. Трябваше днеска, утре, други ден, събота, неделя, те преговорни екипи, защото Петков, това, което ми цитираха, едно или две неща, не му точно харесали, но иначе за целият документ не казват нищо, да поправят тези едно, две, три неща, да го съчинат и тогава, примерно, дали понеделник, вторник, сряда, само след няколко дни, дали на 8, дали на 9, няма никакво значение. Се подава оставката, всички сме там, ставаме, защитаваме правителството, лидерите. Не, днеска няма никой, няма ги министрите. Вече договорен кабинет, защото как да защитиш Тагарев, как да защитиш спортния министър, как да защитиш кадровика и Асен Василев, който всеки ден прави смени. И като го питаме, той вика не. И в същото време други министри пък правят смени в полза на ДПС. Няма да бъде така. Том искат избори, те ги искат, те ги желаят, те ги провокират.
просто искат да кажат, ама то заради ГЕРБ, защото какво? Защото искахме наравно министри с вас да носим отговорност. Така че сега вашите говорители, партийните им телевизии, ще се включат върху това да говорят, че едва ли не ние сме против. Съдебна реформа. Против. Всички тук в Европа знаят, че благодарение на нас, на ДПС, станаха и конституционните промени, и контрола на главния прокурор, и съдебните реформи, и Македония, и Украина, и всичко, което направихме. Вече няма възможност да говорят глупости по наш адрес в Европа. Всички го знаят. Е, вече колко народ от днеска само сме видели. И то на двустранни срещи. Не да ходиме се, застанеме така пред камерата и да кажеш бех на среща, която правиха в Мюнхен, ако по стълбищата се събирах. Така че съжалявам за тона, но те го провокират. Да, те се отиваме да изборим. Има ли все още надежда? Не, никаква надежда. Те провокираха нещо, това да се случи. Асен Василев каза, че предстоят преговори в петък. Като предстоят преговори, защо не преговаряхме с нощи, кога си внесат оставката? До 6 часа са Денков и Мария заедно и той казва, извинявам се, ще го кажа, ще бъда обран по телевизията, без да каже къде отива. И ние в 6 без 10 разбираме, че правителството си е дало оставката. В 8 разбираме, че си е оттеглило като първа точка за днес. В последния момент сутринта казват, внасяме пак те точката. Чакай, хора, ние знаете, избираме шпицен кандидат, Урсула фон дер Лайен. Кое ми е по-важно, оставката на Ники или да избереме Урсула фон дер Лайен за кандидат? Кое е по-важно? Тоест преговори с между ГЕРБ, СДС и ПП-ДБ няма да има през петък, събота или неделя? Ма какво да правиме като имаме? Какво да преговаряме с тях? Ние ще преговаряме. Избрали сме екип, аз вчера гледахте ме от НДК, заедно с цялата партия, колко добронамерено казахме, утре, петък, събота, да работят този екип, да изчистят всичко, тогава отивам аз и сядаме, защото аз сам в говорилнията с 5-6 лидери, те са като рояк лидери, те са само войводи, аз един четник. И трябва да седна срещу всичките войводи, да и наслушам на всеки претенциите и да ги удовлетворя. Кой три министри има правосъдие, не го пипайте, туризъм, не го пипайте, здравето е за мене, не го пипайте, другия финансите за мене, отбраната, икономиката, ние, чакай, човек, какво да правим с вас? Няма изход, избори и тогава пак. Изхода го приключиха днес. Вече сте против. Това означава, че сте финансово, ако намерите нещо. Не, какво да мериме? Аз... Ако намерите нещо като обща точка... За какво която, обща точка? Каква обща точка? Каква обща точка? Ами аз не виждам така обща точка. Аз вчера го предупреждавам да не сменя така поголовно. Той днеска, вчера гонат един от ДАНС, той днеска го слага зам шеф на митници. Можеше да каже Борисов или ГЕРБ, искаме да преговаряме с вас. Ние поне сме по-хубавите, не знам защо са по-хубавите или по-белите, омазани до ушите вече, но, примерно, от нас да е шефа на митниците, от вас заместника, от вас шефа на НАП, от вас заместник. Ние научаваме всеки ден, те тихо всичко наредиха. И в същото време сега вика ми, много е готино правителство. Ми как няма да е готино? Ти си узурпирал цялата власт. Цялата. Абсолютно. За мен е категорично. Не бе, те ще си водят преговори. Аз съм оставил. Виж... Ново правителство на ПП в втория мандат. Моля? Не шегувате ли се? Повече на той хоро с тези хора по този начин никога. Нали? Това е което първо исках да ви попитам и да ви кажа по-точно, че днес Теменушка Петкова, Рая, не са членове на делегацията, Деница Сачева, които съм ги оставил там, именно по тази част от техния меморандум и нашето споразумение, свързано с съдебна реформа, с регулатори, да ги доизчистят. И в петък, даже сутринта Мария ме пита, петък, нали, вече официално и тя, доколкото знам, се обадила петък да започнат да говорят по детайлите.
те искат да си говорят с мене. Ама не искам да участвам в говорилни. Когато станат готови, или да... Тогава. Аз ще отида, разбира се, но когато е готов аз. Сега какво да ги слушам? Да ми кажат, бе, дай бъди така любезен, всички министри да са наши, да разделиме регулаторите и си трай, моля ти се, защото имаме още да направим някои неща. Като някоя рафинерия да купиме, като някоя телевизия да купиме, като някоя такива неща. Ти си трай. Е, не може. Аз бих си трайл, но партията не ги иска. Ние ценни съвети получихме от всички и хората се тревожат, защото ние не можем да им отговорим на основния въпрос. Кое наложи днеска, докато сме тук, да се подаде оставка? Кое наложи? За да не можем да ги защитаваме, за да не може... Нали? Бъдещия премиер трябва да е там с Денков. Просто то дори не може човек да го асимилира на това, което го прави. Той и на вас ви е неудобно да го питате, защото вие сте разумни хора. Това е. Желая ви хубава вечер.